Централната избирателна комисия обяви окончателните резултати от предсрочните парламентарни избори на 27 октомври и разпределението на депутатските места в 51-я парламент. Според решението на ЦИК, ДПС Ново начало ще има двама депутати от Шумен в Народното събрание. ГЕРБ СДС, Продължаваме промяната, Демократична България, Възраждане и Алианс за права и свободи ще имат по един представител от региона в парламента. БСП, Обединена левица, остава без мандат в Шумен. В листата на ДПС Ново начало на първо и второ място са Хамид Хамид и Айсел Мустафова. Любомир Христов води листата на ГЕРБ, Веселин Вешев на Възраждане. Джейхан Ибрямов на Алианс за права и свободи. Водачът на листата на ППДБ Николай Денков е избран и в София. Поименния състав на новия парламент трябва да бъде оповестен от ЦИК до неделя. 32-годишен мъж от село Ивански е задържан в полицейския арест снощи, съобщиха от полицията в Шумен. Малко след 21 часа е прият сигнал от 27-годишна жена, която съобщила, че мъжът, с когото живее на семейни начала, и нанесъл побой. Мъжът нанесъл удари с ръце по ребрата й. На място бил пратен полицейски екип на охранителна полиция. 32-годишният мъж бил задържан. За извършеното престъпление е образувано досъдебно производство. Въвеждат временни промени на движението в централната част на Шумен. Причината е военният ритуал по повод Архангелова задушница, който ще се проведе на 2 ноември на площад Кристал пред паметника на загиналите във войните шуменци. От 9.30 до 11 часа се затваря за движение на моторни превозни средства улица Свети Климент Охридски в участък от булевар Славянски до кръстовището с улица Цар Иван Александър. В 9.30 часа временно ще бъде спряно движението и по улица Карел Шкорпил за около 15 минути за преминаване на военнослужащите, които ще участват в ритуала. Във връзка с Архангелова задушница ще има допълнителен транспорт по линия номер 14 до гробищния парк в Шумен. Началният час на тръгване на първия извънреден автобус е 7.30 от обръщача на квартал Боян Българанов. Автобусите ще се движат през 30 минути, като при необходимост интервалът може да бъде намален за по-голямо удобство на гражданите. За гробищният парк в Шумен могат да се ползват и автобусите по линията Макак Царевброд. При заявено желание от страна на пътници автобус номер 7 за Дивдядово ще удължава маршрута си до гробищния парк в квартала.